По-нататък класовете ще влязат в класните стаи, където класните ръководители ще им изнесат беседи за 45 годишният юбилей от победата на 9-септемврийската социалистическа революция. След приключването в класните стаи, всички колеги се умоляват да дойдат в учителската стая, където ще се проведе кратка среща, разговор с председателя на Общинския съвет за народна просвета другаря Рачо Василев. Има думата директора на училището. Скъпи първокласници, които за първи път ще прекрачите прага на училището, скъпи ученици, драги гости, драги колеги, разрешете ми от името на ръководството на училището да ви приветствам по случай началото на учебната 1989-90 година. Днес дават умение и навици за живота. Тази учебна година започва в усилено за родината време, в изключително усложнена идеологическа обстановка, предизвикана в резултат на желанието на нашите сънародници да посетят Турция под влиянието на злостната антибългарска пропаганда. В същото това време предизвика и висок патриотизъм и трудов подем, който се явява и като благоприятно условие за по-висока резултатност в идейно-политическата, възпитателната и организационната работа, за изграждане на нашата родина като високо развита и културна страна. Новата учебна година започва с много добра организация и подготовка. В цялата страна се взеха мерки за запазване на училищата и недопущане влошаване качество на учебният процес. По решение и указание на Министерството на културата, науката и просветата, от началото на тази учебна година в Подвез е открито като самостоятелно социално-педагогическо заведение с отделно ръководство и педагогически персонал, дом за деца и юноши за ученици от 1 до 8 клас, което ще изпълнява сложна и отговорна задача по отглеждането и възпитанието на деца, лишени от родителски грижи. Това е още една проява на голяма, но още от сега е на лице. На постиженията и слабости и според условията и спецификата на работа да определи акцентите на предстоящите задачи по възпитанието на нашите ученици. Скъпи ученици, посрещаме в първия учебен ден с пожеланието, с помощта на нас, вашите учители, за сполука в съвместната ни работа през новата учебна година. На добър час, скъпи деца, по пътя на най-драгоценното богатство – знанието. Драги ученици, пионери и чавдарчици, 15 септември е ден светъл, ден първи на новата учебна 1989-90 година. Днес вратите на училищата отново се отвориха, за да приемат учениците от нашата страна. Затова казвам, че този ден е радостен за всички деца от нашата страна. Той е радостен и за вас, които отново прекрачвате прага на вашето родно училище. Тук, под грижите на вашите учители, под грижите на вашите възпитатели, вие ще усвоявате знания, ще растете с всяка измината година, за да станете достойни граждани на Народна република България. От името на Общинския комитет на Българската комунистическа партия, от името на Общинския съвет за духовно развитие и от името на изпълнителите на новата учебна 1989-90 година и първият учебен ден. Да пожелая на всички вас най-напред здраве, бодрост и
крепки сили за усвояване на знанията, за овладяване на науката. Честит ви първи учебен ден, драги колеги, скъпи ученици! Мила, за мене хубава си ти, житата буйно изкосили, които ален мацати. Житата буйно изкосили, които ален мацати. А шепа пръстотем ще взема, ще стана маничка звезда. И такой, дета на българския род. България, сред венеца на две полушария, там едва различима добре, се е сгушала моята България. Тих бил Дунав и Черно море. Тя от нас е уран засятел, но тук изправили ръст, ние сме жители на земята, но израсла във българска пръст. Нашите домове и полета, от вътрена капка роса, отразена е цялата планета, обич, мъка и чудеса.